си в Смокина. Летец И е всеки сега един сме, човек, който лети. Сега сме на Гергьовден. Да. И сега ще снимам как всеки българи и все пак се казвам Георги. Снимам, Ще видим сега. отивам да празнувам си именния ми ден. Ще снимам, всичко ще покажа на вас, приятели. Гого, снимай. Ето там Идва и въртолета. въртолет. Да. Сега, приятели, гледайте. Сега И... ще минете. Ето. Ето го! Ето го! Ето още един! Трима! Един кугър и 2,17. Ага. Това снимат на приятелите ще вика. Те ще видят, о, какво са на... Това са видяли, бе. Сега това обикаля из цяла София ли? Да. А това много нехубаво се пилотира. Аз за първи път виждам въртолет. Его. Военен, ама. Военен въртолет за първи път виждам. Така че, приятели, надявам се да го видяте какво се срещна. О, what? Добре, че съм аз ютубър. Ето. Полиция. Ето. Айде, после ще ви покажа и друга.